Здравейте, приятели! Това е новата ми учебна раница, която си купих от Истанбул, когато бях на екскурзия. Ето я раницата. Сега да започна да ви я показвам. Ето сега тук има джобче за телефон, доста е голям. Вижте, ръката ми влиза. И тук телефон, нещо такова можете да си пъхате. Ето тук може храна да си сложите, защото това джобче е точно като за храна да си сложите, не е много голямо. Ето сега, ето тази стена бита вода. Ето сега. Тук може да си сложите нещо, което вие нещо, например, ами учебници може да си сложите, ако са ви много учебниците. Тук също има голямо джобче. Ето сега. Сега да се отвори. Много гладко се блъзгат ципчетата. И ето това на ципчетата е кожено явно, защото е... Да. Ето вижте тук. Тук има значи, джобче за телефон също. И тук е за телефон, де тук може да сложите в това джобче, например, носни кърпички. Ето тук са е за учебниците, според мен вече. Защото е доста голям този джоб и е точно за учебници. Ето тук тя не е толкова тежка. Няма и 1 кг, ако няма нищо в нея. Ето сега тук има за водата. Обаче е само едно джобче, защото миналата ми раница имаше 2 джобчета и тук и там. Ето, вижте сега отзад. Тук е много мекичко и приятно, вижте. Просто натискам и то пада надолу. Ето тук може да си регулирате по ръцете и по тялото ви, както вие, за да можете да ви е по-удобно. Тук малко се... Сега е много удобно това, като си го сложите на гърба. Просто е така седи и е много мекичко. Като сложите учебниците, когато аз си сложих учебниците и тия неща, стана 5 кг раницата, обаче си беше приятно заради това отзад, защото тук също е това е много приятно. Препоръчвам ви да си я купите. Много е приятна, готина. Ето сега. Вижте. Това беше анбоксингът. Ако ви е харесало това видео, можете да се абонирате за моя канал от камбанката тук.